Преди 6 месеца започнах да превръщам този бус в кемпер напълно сама и мога да ви кажа, че най-накрая стана готов. И в това видео ще ви направя ван тур. Това тук е Volkswagen Transporter 5-та генерация и ако трябва да съм честна, този бус не е за всеки. Защо обаче? Защото, както виждате, това не е от типичните големи бусове, в които можеш да събереш цялата си покъшина. Това е малък бус, но пък си има собствените предимства. И сега ще ви разкажа кои са те. Основната причина, всъщност, поради която иска да си взема такъв малък бус, е, че влиза в габаритите за лек автомобил. Което означава, че когато, примерно, отидеш да пътуваш в чужбина, плащаш този такси като за лек автомобил. Умна. Всъщност, аз съм 1,75 м висока, бусът е висок точно 2 метра. Дълъг е не повече от 5 метра и е широк около 1,50 м. 1,50 м ли или повече? 1,70 м. Освен това, понеже е по-малък, това означава, че и самата инвестиция по конверсията и като цяло покупката на буса е по-ниска. Буса го взех за 4600 евро някъде беше и съответно излиза доста по-ефтино да превърнеш такъв малък бус в кемпер, отколкото ако си вземеш някаква много дълга база бус, понеже изисква повече материали, повече труд, повече време. Другата причина да го избера е, че просто е супер маневрен. Кара се буквално като лека кола, може би даже като джип, просто защото си малко по-високо, но пък това, че бус не те ограничава по никакъв начин, просто защото, както ви казах, и с много по-малки габарити, отколкото по-големите бусове. И за да продължа с следващите плюсове всъщност на самия бус, е време да ви го покажа. Това е Ваня. Сумарно цялата конверсия отне горе-долу 4 месеца, като работих главно след работа, тъмеко примерно от 5 до към 8-9 вечерта, както и уикендите. Със сигурност предполагам за габаритите на този бус може човек да се справи и за по-кратък период от време, просто аз разполагах с това време, след работа и уикендите. Ако ви е интересен целият процес по превръщането на бус в кемпер, може да натиснете тук и да изгледате цялата поредица, защото съм снимала всичко от изджагъркването на буса отвътре, слагането на изолация, прекарването на наток, закачането на слънчевите панели, облицоването вътре на буса и мебелирането. В една цяла поредица съм да ги събрала тези видеа, така че може да натиснете просто тук и да я изгледате. Защо в началото казах 6 обаче? Защото 2 месеца буса имаше страшно големи проблеми с като цяло двигателя и така нататък. Честно казано, просто се оказа, че ми го продадаха с проблем. И, long story short, трябваше да сменим двигателя! Уникално! Но връщаме се обратно към самата конверсия. Така че добре дошли у дома! За мен беше важно разположението на буса да бъде максимално практично, защото, както знаете, разполагаме с малко пространство, но исках абсолютно всеки един сантиметър да бъде оползотворен на макс. Затова тук имаме един диван, който всъщност се разпъва и то по много интересен начин. Буквално мога да го хвана с едната ръка, да издърпам ребрата отдолу, да прехвърля възглавниците ето така и от диван да се превърне в легло за двама души. Виждате, буквално ми отне 15 секунди да го направя от хол в спалня. Матрака, който съм използвала е 10 мм донапрен. Супер лесно се разпъва, супер лесно се чисти също така дамаската и е доста практичен като цяло. И е здръжив. Между другото, мисля, че мога да се надпреварвам със себе си и винаги се опитвам да си подобрявам рекорда за разпъването на леглото, защото мисля, че задобрявам със всеки един път. Цак! И сме готови. И съответно, понеже под самото легло има страшно много празно пространство, реших да оставя открит тази част, за да мога да трупам всякакви неща отдолу. Например, столовите ми за къмпинг, масата, на която буквално вечерям, закусвам, обядвам и всичко. Клиновете, с които нивелирам самия бус. Имаме газова бутилка, 7 литрова газова бутилка, заедно с питата отгоре буквално се събира цялата конфигурация. Малко инструменти, нали, че никога не знаеш какво може да се случи, какво може да ти стане. Камак, постелка за земята, палатка, душ. Самия душ, защото, както виждате, нямаме вградена баня или тоалетна, но след малко ще ви обясня всъщност как се случва магията, така да кажем. Щеки за походи. Въобще толкова много, аз бях очарована. Наистина бях изумена
колко много неща събра буса, въпреки че първоначално се страхувах, че пространството ще ми бъде много кът. А в момента дори, както виждате, просто шкафовете ми остават наполовина празни. След което преминаваме към една от любимите ми части в буса, а именно гардероба. Гардероба, хора, побира страшно много неща. Тук си имам примерно едно чекмеженце с джаджи, имам си шкаф за храна и ето това е може би любимия ми шкаф. Най-големия, но не ми е любим за това. Това е шкафа ми за дрехи, но също така, както виждате, става много удобна и практична маса, което означава, че просто мога съвсем набързо да си изкарам лаптопа, да работя на него и когато преценя, че съм готова с работата, просто да изляза и да се насладя на морето. Ако съм го паркирала на морето. Много е готино. Единствено това, което ми остава да направя е, понеже все пак в момента разчитаме само на 6 броя панчи да държат, искам да сложа, да инсталирам всъщност едни декоративни синджири, които малко да държат, да отнемат малко от теглото на пантите, така че ще стане също много готино и естетично. След което преминаваме към шкафовете надолу. Тук имаме шкаф, в който всъщност държа спалното бельо за леглото. Както виждате, всичко е на една ръка разстояние, просто защото е супер удобно, практично, мъничко. И това е нещо, което ми харесва също на малките бусове, че всяко едно нещо не ти коства супер много усилия да го направиш. Просто просягаш се тук, взимаш си, изкарваш си нещата, после си тук, разпъваш си леглото, изкарваш си, готвиш си и си ти. Тук в този шкаф се намира всъщност електрическата ни система. Иначе цялото окабеляване по буса, пускането на кабелите, свързването на самите лампи и USB контактите го направих аз. Аз не вярвах, че ще успея да го направя, но факт е, че се получи. И самия бус е изцяло на 12 волта. Като говорим, че осветлението на 12 волта, както и USB контактите, от които си зареждам телефон, камера или нещо от сорта. Но, съответно, ако искам да включа уред, който е на 220 волта, например, искам да си зареждам лаптопа или пък, не знам, примерно имам дрон или пък искам да си плъзна някакъв по-лек електроуред, за тази цел имам 1000 ватов инвертор. Това е всъщност преобразователя, който прави тока 220 волта и може да си ползваш електроуредите от дома в кемпера, на дивото. Буквално имам проектор, който просто си изкарвам един удължител и си го включвам и вечерта си гледам филм. Кой като мен е супер яко. Гледаш си филм, където си искаш. Мисля, буквално си в планината, на морето. Много е готинко. И сега следващата ми любима част – кухнята. Дизайна на кухнята супер много ме кефи как се получи. Всъщност се вдъхнових за цветовата комбинация от две неща. Едното беше една снимка в Pinterest, която супер много ми грабна окото, когато просто си разглеждах въобще идейки за буса и така нататък. Другата е всъщност един туалет, който много често нося, а именно едно зелено худи с една червено-оранжева шапка. Буквално цвета на шапката е такъв цвят. И си казах, пасват супер добре заедно. Защо не вкарам малко цвят? Стига вече с това милениал сиво навсякъде. Искам цвят и живот в буса си. Нали? Не искам просто, може би, типичното бяло или пък някакво гранитено или нещо такова. Реших да сложа малко цвят. Съответно това пастелено зелено в комбинация с кремидялото червено-оранжево много ми хареса като комбинация. Кухнята е оборудвана всъщност с абсолютно всичко, което ти е нужно да готвиш в една напълно самостоятелна кухня. Имаме хладилник, който отново е на 12 волта, който като размери е всъщност като мини-баровете, които има в хотелите. В момента е пълен и е малко хаос вътре, даже една муха се опитва да влезе, но е прекрасен за няколко дни off-grid, ако нямаш достъп до магазин или нещо от сорта. Мивката е доста компактна, но в същото време е перфектно, можеш да си измиеш съдовете, които имаш, като съответно самата водна система е изключително проста. Състои се от две туби по 20 литра. Едната е за чиста вода, откъдето всъщност ето тази помпичка помпи, и една за мръсната вода, където всъщност се отича сифона на самата мивка. Супер примитивно, но супер практично и спестява страшно много място. Съответно чиниите съхнат тук. Това е една постелка, която съм си взела буквално от Lidl. И от тук нататък имаме шкафче с прибори, с всякакви подправки
и съм доста доволна как се получи кухнята, просто защото мен доста ме притесняваше факта, че знаем вкъщи как е. Имаш супер много чини, купи, чаши, тенджери, тигани и така нататък. И се притеснявах реално дали в този буш успея да намеря място за да побера всичко. Но всъщност направихме така нещата, че да побира абсолютно всичко, от което имам нужда. И дори на всичкото отгоре кухнята да може да се разтяга и благодарение на този плод да се удължава. И съответно, когато навън времето е топло, можеш да си режеш, да си кълцаш, да си правиш, да си струваш тук на този плод, който между другото е изключително здрав. И да си правиш кефа. И всъщност толкова много говорене за мебелите, няма как да не благодаря на Жоро от Сервис Еляк, с когото работихме рамо до рамо, когато правихме всъщност цялата мебелировка в буса. Мебелите са направени всъщност от едни дървени конструкции, дървени летвички, които после облякохме с албасия, шперплата албасия. Ако ви е интересен процесът по мебелирането, може да натиснете тук и да изгледате цялото видео с информация за материалите, които ползвахме. Това нещо, което тук виждате, черното нещо, е всъщност отвора за дизеловата печка, понеже съм предвидила дори студените месеци от годината да не ме спира да пътувам с буса. Това, че печката обаче е дизелова, не значи, че хаби само дизел, хаби и ток. Тя е 2 кВт, като всъщност става доста икономична, когато се стигне до температурата, която вече трябва само да поддържа. Същото и за хладилника. Той е 60 ватов, но всъщност супер бързо охлажда. Буквално за половин час е смъкнала температурата вътре от 33 градуса на 5-6 градуса. Разбира се, за прохладата вътре в самия бус работи люка с перка, която също монтирах. Имах изключително големи проблеми. Всъщност, сега като се замисля, нямала съм абсолютно никакви проблеми с този люк. Просто когато правих горе дупката на самия бус, супер много се бях стреснала, защото бях изкривила линията на рязане и се стреснах, оле мале, ама той сега ще протече, какво ще правим? Толкова много видеа бях гледала на как хората се оплакват, че им протича люка, но всъщност хора, мога да ви се похваля, че още от първия път, когато го монтирах и съответно го изолирах там с декалини, с всичко там нужно, праскаше такъв дъжд в следващите 2 седмици, че нямаше никакъв проблем. Тъй, че не съм имала за момента течове, надявам се и да нямам никога. И да, и нещата, които виждате, че нон-стоп се ветролеят в това видео, са всъщност перденцата, които служат като комарник. Понеже не исках да има типичния комарник, защото не ми изглеждаше супер добре. Си казах, какво ако просто взема някакви ефирни перденца, които да служат за комарник, въпреки че с този вятър той комар няма навънка. Но да, когато наистина има комари и се събират разни мушици, действат супер добре. Аз да имам абсолютно спокойствие, ето тук инсталирах и тези перденца всъщност, които са същия цвят като оранжевото в кухнята, както и оранжевото на ковките на възглавничките, които просто плъзгаш ето така. И имаш светлина, а когато просто не искаш светлина, ги плъзгаш така. Не са full blackout, прикриват светлината до 70-80%, така че е супер. И слънцето рано сутрин все още може да ме събуди, което е прекрасно да се събудиш с лучите на слънцето. И съответно може би задавания въпрос, ама чакай малко, вътре няма тоалетна, нито баня, какво правим? Сега ще ви отговоря. Виждате ли това? Не искам да звучи цинично, ама това е тоалетната. Мисъл, това е. А салфетките, които просто станат като отпадък в последствие, събираш и ги слагаш в турбичка, в коша си за боклук. Душа, ама къде се къпиш? Хора, чували ли сте за тия соларни душове? Първото, което е мега изи, защото цялото черно това си го ставаш на слънце. Напича се, водата става чай, просто чай. И го качам някъде на буса, някъде по-нависоко. И то заради гравитацията, едно нещо наречено гравитацията, че е вода. Без помпа, без нищо. Но как се криеш? Хората няма да те видят. Тук съм напълно сама. А дори да има случаи, в които просто около мен има някакви кемпери, палатки. Това нещо е палатка баня, което така изглежда като се справиш. И то е с 4 стени, влизаш си, оправяш се. И много често готвенето всъщност го правя и навън. Изкарвам си газовия котлон, слагам си един ветробран отстрани
магазини, като газовия котлон е един от най-безопасните начини всъщност за готвене, понеже, както знаете, лятото е забранено да се пали огън заради опасността от пожари, а газовите котлони са супер безопасни в това отношение. Ето така в една 10-11 литрова туба, заедно с най-обикновена помпичка си мия съдовете, като препоръчително да се използва екологичен сапун или пък екологично веро. Продават ги в магазини като Зоя, биомагазини и така нататък. Така че опции има за всичко, стига да има желанието. Това беше всичко от мен и от тура на Ваню. Надявам се да ви е харесал. Ако имате някакви въпроси, може да ги оставите долу в коментарите. С радост ще им отговоря. Абонирайте се за канала ми, за да не пропускате нито едно бъдещо видео с пътувания и приключения с Вана. Така че ще се видим в следващото видео.